първо да се представя. От град Койнара съм. Баба Стоянка на 94 години съм. Искам да благодаря на Общинския съвет, който основа кухня за храна на нас старите хора. Благодаря и на готвачката, която ни готви вкусни и разнообразни храни. Благодаря и на Надя, която ни обслужва културно. Благодаря и на шефката от Черден брег, на Бистра и на всички, на целия колектив благодаря. Сега по случай празника искам да кажа едно стихотворение. Кои сте вие, дето искате война? Кажете, нека чуем вашите имена. Излезте вън от своите бавлоги скрити, излезте пред очите на децата и жените, пред майките, пред целият свят, пред всички честни хора. Зовем ви днеска ни носа, пред съвестта и пред историята. Вие, Чърчили и Трумани, не ще приемем смърт от вас. Това е нашата воля, воля милионна. Посилна от бомба атомна, тежи тя към цялата земя. Тя иска, заповяда, тя се бори и за устата на децата ли говори. Вие знаете ли, що внутът значи дете? И тая воля все тъй расте. Война на вашата война обявявам с надпис къс хора зверове.